След като сме инсталирали рецептата, показвам рецептата в грамажи. Може, за който му е по-лесно, в старото меню да го види, че е в грамажи. Продукт 3, което е млякото, 18 грама. Всички други продукти също са направени на грамажи, както са по рецепта. Единственото, което трябва да направим, за да сме сигурни, че всички напитки отговарят, е да калибрираме през новото меню, което става по следния начин. Влизаме в менюто. Избираме инстантна калибрация, калибриране на инстантните продукти и може да калибрираме 4 инстантни продукта. Тарираме си чашката, сваляме си сместената чашка на продукта, който искаме да калибрираме и натискаме калибриране. Машината ни диспенсира 2 пъти. И ни пита колко грама е съответния продукт. Премерваме колко грама е. В случая 29,2 и вкарваме, че грамаж е 29,2. Когато цъкнем Continue, всички напитки, които съдържат мляко, с това мляко, ще са калибрирани. По този начин се калибрират и какаото, и трифаното, и кафето. Като в последствие, минавайки през машината след 3 дена, 5 дена, месец, може да ги калибрираме отново, като нормално, ако машината е била нова, съответно да е започва да пуска малко по-висок грамаж, отколкото в началото. Но с тази калибрация ние ще калибрираме всички напитки в машината за 1 минута. Няма да губиме да калибрираме 15, 16, 20 напитки или там колкото има.